Как да изпълнявате упражнението Bird Dog? Заемете коленна опора, като се старайте тазобедрената ви става да формира прав ъгъл и да поставите ръцете под раменете си. Изнесете максимално същите назад, дръжте колените мускули силно стегнати и бавно протегнете срещу положите крак и ръка, докато те вземат хоризонтално на тялото положение. Издишайте дълбоко въздуха, задръжте за секунда и спуснете обратно в изходна позиция.